Здравейте, аз съм Gamer BG. И здравейте, аз съм Gamer BG. Тук сме на Shadowlе и Jumper 9. Нищо не видяхте, нищо не видяхте. Сега. Пикекс. Айде, аз съм зеленото. Jumper е до мен. Червено. Добре, аз съм... Ай, 3, 2, 1. Чакай! Давайте. Lucky Block Map играем. Какво става тук е? Газели? Умра. Аз Не, не умра. Дискурите са пусни. Дискурите са пусни. Сидейка. Ох, слушай ти. Меч! Той нещо ми гръмна. Люки блока. Знаете ли колко неща ми се падат вложени? Зарядно. Голдна пол. Чакайте, не играйте без мен. Не играем. Не, че. Чакай, бягай. Поне ми дай запалка. Помагай. Мине. Най-лошите неща се падат на мен. Най-лошите. Няма гъжи, само чудовища се спалват. И такива. Неща. Започваме. То свети. Джумпа лети. Ама и ти можеш. Jumper няма летиш. Добре. Ма знаете ли колко лоши неща се падат на мен? Знаете ли? О, броники. Аз съм само една дъбна кавка. Аз па имам диамантени брони. Ми видя ли колко лоши неща се падат на мен? Видя ли? Ето затова не искам. Затова побитях. Ето затова побитях. Кой става тук, бе? Кой пуска? Няма да се пие, О, TNT. Ах, кой за малост? Ти гадно. Вода ли? Кой иска да яде патки? Сама си не съм. Тъпа лава. Обсидиан. Окей. Искал джумпи over the moon. Тази крава е скочила до луната. Вижте. Вижте какво пише. Тази крава е скочила до луната. Ще скочиш, ще умреш. Когато някой отиде първи и изчаква втория, за да се бият. Лава. Окей, не да. Един голд блок. Айде, почва. Сериозно. Трети път. Два пъти лава. О, ес, За бейби! трети път какво ще имаш? Диамата да го? Дано да ми дадеш диамата. Огън. О, 4 TNT, аз умирам. Лук! Яко! Виж какъв лук имам! Шадо! Ма, знаете ли какъв е лук? Аз се чупа гъза. Майко, как гръмна. Овцията го... Колко буп. ме ядят. Аз съм накрая. Буп. Те са яли много боб, бе. Те са... Дома кажа. Аз съм само едно нещо хубаво. Ще влизи ти говна. Само едно хубаво нещо. И червеня. Аз ти първи. Джумпър е втори. Абе, Джумпър е спри да летиш. Не, ти я слагам блокчета. Газеля. Домат. Ми, какво да направя? Ще изгубя иначе. Да умреш. Имам бошенка, погатив, виждане. Бошенка. Баща умра. Джумпър е много си смотан. Абе, Идвай да си такова лъки блокчета, бе, мангал. Добре, значи ще ги крада. Ами ще не мога да ми някакъв. добре. Ела, ще се отсега. От се джума ще еба. Ами аз съм първо, но не мога да стигна. О, диамантена каска. Стига, бе!
По-тихо. То сме уби! Ми ето ти. Какво? На мен ми се падаха много лоши неща. Ма какво искаш от мене, бе? Искам да се отмъстя. Ма за какво на мене? Ми, Що? Какъв меч читнал той? не съм читнал, ме. То чит на някакъв флоп дяла и чампер. Не съм го читнал. Той ми се падна. Само Кому убиваш, бе? Кому убиваш, бе? За коме Щом ще летиш, няма да играеш, излиза от мапа. Да, електри, защото Добре. ето сме килна. Добре, що ми искаш? Не говоря на теб. Не, аз не Ма знам. ето сме килна. 300 стоя от поглед не летях. Ми ето ти. Аз не си го читнах. Той ми се падна. Само... Ма как защо ме уби? Ми аз ще си отмъщавам. Ако не пожалуйста. Ма за какво? Ма за какво, бе? Иска да го погледнеш какъв е. И ме убил само защото да ти погледна проклет лук. Зато ли ма, зато ли ме уби? Можеш ли да ти го дам, ма? Няма нищо да ми даваш. Гадя. Не също убия и аз тебе. Аз си загадвам. Не зализай, не искам с тебе да игра повече. Добре. Добре. Що ще правиш така да убиваш на всеки едно? Абе, спри. Какво да спра, ти убиваш? Да спра. Вика човек, където съм убила. Сякаш аз никога не съм ударил. Абе. И не ме загадвам никой. Кой те дразни, бе? Ти пак ли го държиш? Защото е много труден. Много труден. За мен. За теб. Добре, аз винаги в колко малко. Не, в някакъв по-готин. Ако някой фагезе, ще го убия. Бима. Ако някой фагезе, ще го убия. Убила. Не, добре. Що ми искаш това? Да те видя как ще ме убиеш. О, искаш ли да видим? Давай, читай. Щом така ми викаш? Добре. И знаеш, че ако влезеш, ще си да тук. Чакай. На всеки мап ще те убивам. Не си дори на геймера. Не. Когато ме дразниш в мапове, ще те убивам. Аз те дразна. Ти май нещо си объркал музика. Напитай геймера. Тук да ти обясни колко ти съм надразнил. Ама миналия път, ти знаеш колко пъти ме отърши. Време е да се отмъстя. Време да се смъщи си. О! Кажи в кой има? Защо? Защо? Защото ти като си умен. Е, за този лък имах. Аз се плюскам с ябълки. Какво? Убима само защото искаш да ти видя лъка. Давай. Някакъв много стане. Хубаво. Не много страшно издават. Да, бе, ти си го пустил. Да, бе. Ти малък. Како малък? Искаш ли аз да ти го зага да видиш как ще си? Искаш ли? Аз да ти пръв един. Пусни ми, ма. Това да ви добре. Не се почна. Виж сега какво ще направя. Бандик и бомб. Ти може да ме удариш. Да. Ама сега ще стане На на... мен не може да удариш. И ти не можеш. Да, и Така че... или както да статуя мазаш и ти изчезва от лицето на земята. Гема ли бяга там? Ау! Ти малък мъгъсен! Чао! Мъгъсен, чао! Мъгъсен! О, в мен ми залаги всичко. Добре, щом искаш така, Бечо. Приготвил съм ти една изненада. Приготвих ти изненада, която със Казва. сигурност ще убиеш. Като по-добре.
Бу, шакалака, бу, шакалака. Не роби, Бебчо. През това се едно... Чем си го говори? Бебчо, бебчо. Чакай, мястото не е изключено. Нищо не е случайно. Арена, боя, Случайно. Сме аз и ти. Бойна арена. Бойна арена. Чакай сега там да те разбирам. Чакай, ще сега да те убия. И ще мърда. И ще се мърда. Как когато мали бие мога се стъкна са при размаза кръпната. Мириш на говна, между другото. Само казвам. Мирише на говна. Нищо не е. Искате ли да играем на... Чао. От мен. От мен само, не от тя двамата. Клошари.